играч с номер 10. Начало на двубоя. Всички в ЦСКА искат да виждат своя капитан. Фаетон с хубаво подаване към Хайнц. Той пропуска топката към Линцет. Продължение тя към Сениса Нянкето е първата възможност, но и първата намеса от страна на Петър Маринов да на вратаря на гостите. Без никаква подготовка с първото докосване Сениса Нянк е човекът, който стреля в долния десен ъгъл. Костваше и шампионската титла през сезона. Талис успя да задържи топката в очертанията и да центрира. Опасно шанс за гостите и това е 1-0. Неделко Пищевич успява да открие резултата в 300-та минута. А ето как играчите на Валентин Илиев успяват да се възползват от ситуациите, които създават пред вратата на Димитър Евтимов. Говорихме си по време на срещата, че макар ЦСКА 1948 да е отборът, който предимно се защитава, играчите на Валентин Илиев знаят как да наранят съперника при тези контрадействия. И Неделко Пищевич отново успява да се превърне в голмайстор за тима. Още веднъж. Доброто подаване към Талис. Сениса Нянк е човекът, който не проследи движението на Неделко Пищевич. Именно той е играчът, който може да бъде сериозно винен в тази... Немалко са случаите, в които ЦСКА успява да стигне до обрат срещу този съперник. Сега възможно за попадение и Християн Петров много бързо изравнява резултата. Точно това, от което се нуждаеха играчите на Стамен Белчев, се случва около 3 минути след инкасираното попадение. Християн Петров на точното място изравнява резултата, а двубоят отново стартира. Гол обаче тук няма да има. Засада на Християн Петров и резултата остава 1-0 в полза на ЦСКА 1948. Той се справя с Амос Юга. Комбинира и с Талис. Сениса Нянк не се справи добре в случая. Изстрел след това на Талис. И нова ключова намеса от страна на Димитър Евтимов. И пореден случай, в който Сениса Нянк не бе сигурен. Имат ли сили играчите на домакините за едно последно нападение? Амос Юга се постави в много трудна ситуация. Педринио в наказателното поле. Изстрел на Педринио, града! Каква възможност само за гостите да отбележат второ попадение. Необясними бяха действията в ситуацията и на Тибо Вион. Сякаш ще опита изпълнение от много далечно разстояние. Точно това прави Педринио! Какво попадение! 2-0 в полза на ЦСКА 1948. Ние видяхме едно от изпълнението не само на сезона, а от изпълненията на последните години в българския футбол. Идеята за играчите на Стамен Белчев се усложнява допълнително. Плътно изпълнение от страна на Педринио. Дали Димитър Евтимов бе до край подготвен за него?